как изглежда всичко тук наоколо. Виждате, това са яйца, с които недоволните граждани замериха тук политиците на сцената. Когато стана въпрос за продажбата на последните дялове от енергоразпределителните дружества, гражданите поискаха такъв отговор с представителя на ГЕРБ Доброслав Димитров. В минута, в който той започна да отговаря, към него полетя буквално канонада от яйца. Едно от тях го оцени и в лицето, така в изблик на ярост. Той говори по начин изпълнителен директор, една голяма порцеланова чаша. Ето това са само част от остатъците от нея. Виждате колко тежка е тази чаша и колко са остри, дори самата аз успях да се порежа. Но сега ви предлагам да видите с собствените си очи какво се случи тук на сцената буквално преди минути. Така, сега това, което се случи, обаче не е добро нито за вас, скъпи приятели, нито за господин Димитров, който се нахвърли срещу мене и зададе въпроси, дали аз съм нормален. Ще го отговоря. Искате ли да чуете нещо? Какво се случи само преди малко, да си припомним още един път? Това, което направихте, ви е абсолютно недопустимо, защото аз ви помолих